Забележителностите, които светът загуби в последните години. Нотр-Дам, Париж, Франция. Построена през 12 век, е един от най-известните готически паметници в света. Тя е разположена на остров Ил-дьо-ла-Сите в Париж и е символ на френската култура и архитектура. Катедралата е известна със своите витражи, готически арки и скулптури, както и с дървената си покривна конструкция, наречена гората, поради големия брой дървени греди, използвани за изграждането й. На 15 април 2019 година избухва пожар в тавана на Нотр-Дам. Огънят се разпространява бързо, унищожавайки голяма част от покрива и кулата на катедралата. Въпреки усилията на стотици пожарникари, кулата се срутва, а огънят е овладян едва сутринта на следващия ден. Благодарение на бързата реакция, основната структура на катедралата, включително двете камбанарии и розовите прозорци, са спасени, а важните католически реликви и безценни произведения на изкуството са изнесени на безопасно място. Плаж Лекзира, Сиди Ифни, Мароко. Плаж Лекзира в Мароко е известен със своите величествени естествени арки, които се издигат над Атлантическия океан. Арките са създадени от ерозията на морето в продължение на хиляди години и привличат туристи от цял свят с тяхната красота, особено по време на залез, когато скалите се оцветяват в наситено червено. На 23 септември 2016 година една от големите арки на плажа Лекзира се срутва. Падането е било причинено от ерозията и постоянния натиск от морските вълни, които са създали пукнатини в структурата на арката. Срутването остави купчина червени отломки на мястото, където някога стоеше величествената арка. Храмът на Баал, Палмира, Сирия. Храмът на Баал, известен също като храмът на Бел, е древен храм в Палмира, Сирия. Построен през 32 година от новата ера, храмът е бил посветен на месопотамския бог Бел, който е почитан заедно с лунния бог Аглибол и слънчевия бог Ярибол. Храмът е бил център на религиозния живот в Палмира и е впечатлявал със своите монументални архитектурни елементи, включително порти, колони и вътрешен двор с олтари и ниши. През 2015 година бойци на Ислямска държава взривиха храма, унищожавайки значителна част от структурата му. Оцелели са само няколко външни колони, а основната сграда на храма е напълно разрушена. Национален парк Джошуа Трии, Калифорния, САЩ. Това е място с уникални екосистеми, сюрреалистични геологични структури и разнообразие от необикновени растения. През последните години обаче, биологичното разнообразие на това място намалява драстично, основно заради човешка небрежност и вандализъм. Преди да продължим, ако все още не сте се абонирали за канала ни, може да го направите сега. Благодарим ви! Малката русалка, Копенхаген, Дания. Скулптурата е дело на Едвард Ериксен, който я изработва през 1909 година. Фигурата е създадена по едноименната приказка на датския разказвач на приказки Ханс Кристиан Андерсен. Бронзовата статуя, символ на датската столица, става обект на няколко вандалски посегателства през последните години. Изумителната фигура е обезглавявана 2 пъти, липсва едната й ръка и многократно е заливана с боя и изрисувана с графити. Езерото Макензи, Тасмания, Австралия. Езерото Макензи е изкуствено езеро в централното плато на Тасмания, Австралия. Езерото е част от хидроелектрическата схема на Тасмания и е популярно място за туризъм и къмпинг. Районът около езерото е известен със своята красива алпийска растителност, включително редките дървета видове като мулините и пиниите. През януари 2016 година районът около езерото Макензи
беше силно засегнат от горски пожари, които унищожиха значителна част от алпийската растителност. Пожарите оставиха след себе си обширни черни петна от изгоряла растителност и силно засегнаха екосистемата на района. Бримхам Рокс, Северен Йоркшир, Англия. Бримхам Рокс, разположени в Северен Йоркшир, Англия, са известни със своите уникални и драматични скални образования, създадени от природната ерозия през милиони години. На 1 юни 2018 година група младежи причиниха значителни щети на тези древни формации, като бутнаха голям камък от неговия пиедестал. Акт на вандализъм, който беше широко осъден. Инцидентът беше заснет на видео и споделен в социалните медии, което доведе до обществено възмущение.